Представям ви бебешки център с забавни дейности и вакуумна лепенка. Този бебешки център предлага разнообразни активности, които ще забавляват и ще развиват вашето дете. Благодарение на вакуумната лепенка, играчката много лесно се закрепва върху столчета за хранене и маса и по този начин осигурява една стабилност и комфорт по време на игра. Развива координацията и финната моторика на вашето дете. Също така насърчава двигателните умения. Подходящо е както за момиченца, така и за момченца. Пастелните цветове правят играчката универсална. Подходяща е за деца на 3 месеца.